Здравейте! Аз съм Моника Карамитева от град Девин. Завършила съм предучилищна педагогика с английски язик в Пловдивски университет Пайси Хилендарски. След завършване на моето образование съм посещавала почти обезлюдени села из цяла България. Това беше моят катализатор, за да взема решението да се върна там, където са моите корени. Имах какво да дам като знания, емоция и дух и държах да го предам точно на нашите деца. Сега работи като учител в родния си град. Всеки ден изпитвам огромно щастие от това да виждам силният борбен дух и жаждата за знание и живот в най-честните очи. Страхът да се бориш за правата си, да поискаш по-добър живот, по-сигурно бъдеще, трябва да се изкорени от мислите ни. Ние можем да бъдем независими, смели и силни. Можем, когато сме заедно. Нека научим децата си, че да са свободни не е дар от някого, то е тяхно изконно право. Най-добрият начин за това е личният пример. Вашият глас има значение. Бъдете пример, бъдете сила, бъдете свобода. Решаващият глас си ти